Дъбрич е един уникален фестивал. Фестивал, който съчетава в себе си работилници, много събития. Изкуство, музика, танци. И той възникна обаче не като някакво, кой знае какво грандиозно събитие. Всъщност една група млади хора преди вече 6 години се събраха и си казаха, че трябва да направят нещо за по-младите от тях, нещо за тинейджерите. В тази група хора имаше танцори, имаше музиканти, имаше актьори, имаше дори писатели. И така се роди идеята за двудневен фестивал, по-скоро творчески уикенд с 20-30 деца някъде извън София. Така след тази среща аз се обадих на моя познат в община Видин и казах и за идеята. Тя каза, чудесна идея. След 2 седмици имах среща с кмета на града, на която той ни покани официално да започнем да правим фестивала в Видин с една уговорка. Вместо за 2 дни трябваше да бъде за седмица и вместо за 20 деца трябваше да бъде за 200. И въпреки, че ние бяхме просто една група хора без ресурси, без никакъв организационен опит, аз се чух да казвам, добре, супер, правилно. Просто Дъбрич е нещо наистина невероятно персонално и за мен, тъй като в много ключов период от живота си стартирахме самия проект и както Дъбрич израсна за 5 години, така сме да твърдя, че всеки един от нас от екипа също е израснал и преоткрил себе си и мога да съм само щастлива, че мога да бъда част от Дъбрич. Здравейте, аз съм Моника, на 18 години съм и съм от Видин. Идвам на Дъбрич всяка година, защото това е невероятна възможност да развия своите таланти и да срещна други млади хора, които правят същото като мен и да ме надъхат още повече да продължавам да се занимавам с музика. Момента, в който ръководител на работилница и участник не комуникират на ниво учител-ученик, ами напротив, по-скоро се стремим комуникацията да е от типа ментор и негов последовател. По тази причина няколко десетки млади професионалисти всяка година се вдигат и дават една седмица от своя живот, от своето време, за да насърчат и вдъхновят стотици млади хора. Най-хубавото нещо в Дъбрич е, че тук хората идват абсолютно по свое желание. Никой не ги е накарал, никой не ги кара нищо да правят на сила, да правят нещо, което не им харесва. Всичко правят от сърце и защото наистина го искат и затова просто няма място за нищо негативно. И това е, за съжаление, срещано страшно рядко на други места. Аз лично мисля, че даже не съм го срещала другаде. После отидох в една друга студия, където прекарах 3 години. И след това влязох в Националната академия за театрално и филмово изкуство. Преди Дъбрич бих казала, че не съм познавала толкова много талантливи мои връстници. Или поне ако съм се разминавала с тях по улиците, не бих знаела, че този се занимава с хип-хоп, другия се занимава с музика, трети с танци и всякакви такива неща. И това ме прави много щастлива, че има желание да се твори в града. И бих казала, че е вдъхновение, Дъбрич е вдъхновение за хора на моята възраст. В цялата доброволческа дейност, колкото даваме, 10 пъти повече взимаме. Дъбрич е един мост, не е просто между поколенията, между различните изкуства. Се превърна и в един вид семейство, тъй като вече за 5 години имаме много участници, които продължават да идват на фестивала, други, които са излезнали са извън възрастовата граница, но продължават да идват, да се включват в организацията на самия фестивал и всъщност продължаваме да поддържаме много близка комуникация с много голяма част от децата целогодишно. Така че Дъбрич е ужасно много прекрасни неща. Такава силна връзка имаме, дори с някой не се виждаме по 1 година и се виждаме от фестивал на фестивал, но сякаш не сме се разделяли, така че това е
Надявам се следващите 5 години на The Bridge да бъдат време на растеж, време в което The Bridge да отиде в други градове и да прави онова, за което е създаден. Неговата цел всъщност е да открива талантливи, прекрасни млади хора и да им показва, че могат. Да им показва, че има някой, който вярва в тях. Много силно мечтая да преоткриваме най-различни партньорства, както с артисти, с други организации, посветени на това да дават свободно пространство на младежите да изразяват и преоткриват себе си. Просто още повече всъщност си мечтая The Bridge да се случва само във Видин. Би било много прекрасно, ако имаме възможност през цялото лято да пътуваме, да обиколим, да докоснем други градове в България. Аз лично имам нужда от него. Той е като моята глътка свеж въздух всяка година. Вярно, че и вътрешната ми мотивация е важна. Важно е непрекъснато да си повтаряш защо е важно да твориш, да се занимаваш с изкуство, но някакси The Bridge винаги идва на точното време, за да ми го напомни и да ми покаже красотата на това да бъдеш артист. Това е целта на The Bridge, да вдъхновява и да обнадеждава и да сочи пътя на следващото поколение.